Рестартирай Европа. По-силна за теб. Темата за хуманното отглеждане на животните е една от активно разглежданите в Европейския парламент. Тя е част от големия дебат от стратегията до трапезата. Усилията са за гарантирането на максимални условия на живот на селско-стопанските животни, намаляването на употребата на антибиотици в селското стопанство, а целта е осигуряване на качествена и здравословна храна. Ясно е, че без здрави животни не можем да се надяваме на здравословен продукт, каза евродепутатът Асим Адемов, член на Комисията по земеделие и развитие на селските райони. Усилията ни в Европейския парламент са насочени в посока да подобрим проследимостта на по цялата верига за доставена стойност. От това как се отглеждат животни във фермата, през тяхната преработка, през транспорта до етикетирането на крайния продукт. Можем да кажем, че Европейският съюз е лидер в законодателство, свързано с здравето на животните, санитарния контрол и като цяло хуманното отношение към тях. Има ли някакви нарушения тук при нас в страната? Нарушения винаги могат да се намерят, но кардинално не мисля, че има нещо тревожно. Мисля, че и самото общество реагира много болезнено на тази тема. Все повече ще се налага да спазваме европейските изисквания в тази посока. Наскоро също имаше комисия от Европейския парламент в България, която не откри такива нарушения драстични, така че можем да кажем, че нямаме такива случаи, които да са тревожни. Една от фермите в страната, където се реализира целият процес на хуманно отглеждане на животни и произвеждане на продукти, се намира в бургаското село Бродилово. Тя е семейна, създадена през 2014 година. Още тогава се правят първи стъпки за развитие на биологично производство и от 5 години тя е напълно сертифицирана като биопроизводител. Преди дни е минала поредната проверка от инспектиращият орган, обясни един от собствениците Васил Морфов и подчерта, че кравите им са изцяло пасищно отглеждани. Те свободно пашуват на нашите сертифицирани пасища. Това е всичките месеци без януари, февруари, март и може би първите седмици на април. Тогава животните биват хранени с сено и с люцерна, която си произвеждаме пак от нашите площи. През останалото време животните са изцяло навън, на паша, имат достъп до свежа вода, до слънце, не се хранят с фуражи, с ГМО продукти, не се дават антибиотици, хормони, всичко това е изключено и изключително разчитаме само на това, което самите животни си изпасат. Какви други животни още отглеждате? В пилета за месо и кокошки носачки. При пилетата и при кокошките също съблюдават методи за пасищно отглеждане. Разликата между конвенционално отглеждане на пилета и това, което ние правим и още нашия колеги в България е огромно. Значи пиленцата се отглеждат на ливада, правим да кажем едно ограждение, което всеки ден се премества с няколко метра напред, посока на свежата трева, което позволява на животните да оставят всичките си екскременти назад, всеки ден да разполагат с свежа ливада, от която да пасат, да си ровят, да си набавят някакви допълнителни минерали и храна и витамини и всъщност постоянно са навънка, на слънце и на въздух. Това е основното, което различава отглеждането на пащен принцип от конвенционално. Успяваме да се справим с много работа и отдаденост, сподели още Васил Морфов. За телетата и земята в Бродилово сме кандидатствали за евросубсидии. По мярка за директни плащания през програмата за развитие на селските райони. Там ставките са базирани на декар земя, паще или обработваема и на животинска единица, крава или теле. За пилетата и за кокошките не получаваме финансиране. Ние с това пащено отглеждане не влизаме в нито едно от перата, което може да бъде субсидирано. Но това не е чак такъв проблем. Това, което разработваме много усърдно е пазара, запознаването на нашите клиенти с начините, по които произвеждаме храната, която ние и те консумират и респективно искането на една честна цена за това, което сме произвели и с радост мога да кажа, че имаме все повече и повече клиенти. Много близка комуникация държим с нашите клиенти и приятели, те ни познават лично. И по този начин ние успяваме всъщност да сме финансово стабилни. Според Морфов, COVID-пандемията не се отразила на бизнеса им. Напротив, повече хора са започнали да ги търсят, защото знаят, че предлагат качествена и здравословна храна. На фона на повишението на разходите за ток и гориво от фермата няма да вдигат цените. Нашата ферма не залага предимно на енергийни ресурси, за да произвеждаме това, което трябва да произвеждаме. Това е и една от отличителните черти на нашия бизнес, че е доста природно устойчив. В 95
99% от случаите не се налага да се използва газиол или дизел, нито имаме електричество за отопление, за охлаждане, за каквото и да е. Също нашите животни са на полето и тези неща няма толкова да ни рефлектират, колкото биха на други колеги, които имат интензивно отглеждане с много машини и с примерно много консумация на енергия, което е плюс за нас. По темата работи Десислава Златева. Рубриката се излъчва с финансовата подкрепа на Европейския парламент.